Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа първо колтучене на стари лозя сорт Памит. Както виждате, всичко по стъблото съм изчистил отгоре до долу, за да може силата да отива в гроздата. Както виждате, оставил съм нарочно някои от тях, за да може до година старите да ги изчиста и да го направя всички на една равнина. Тук също съм оставил. И според мен така е редно да се прави подновяване всяка година, или ако не е правилно такова, виждате, оставил съм нов колтук. До година старото ще го премахна, защото много се удължило. Ето и тук оставил съм нов летораст. Стария ще го премахна. Всички избили леторасти под тела ги почиствам доколкото се може и ако трябва оставяме. Сега в момента са 3, 2 ще премахна, едно ще остава за до година, защото гледам, че е празно, с цел подновяване. Тук също ще остава едно. Тук това е ниско, има грозде, но ще го премахна, защото се пада под тела. Тук също има грозде, но ще го премахна, защото е ниско под тела. Тук, както виждате, има доста. Премахвам всичко, което е под тела. Тук сега ще си оставя едно за до година. Тук също. А това старото, от която тази година ще бера грозде, до година ще го премахна, защото е странично. Както виждате. Тези също ги премахвам. Тук сега ще си оставя едно, две, за до година, както виждате, в една равнина. Се опитвам да ги направя. Тук също ги премахвам, защото са странични. И вижте сега, избило е. Това ще го оставя, а това до година ще го отрежа. Ще стане в една равнина. Както виждате, това също ще го оставя. До година това ще го отрежа. Това също ще отрежа. Ще си ги направя в една равнина. Под тело всичко премахвам. На тази лоза
съм направил частично подновяване и съм оставил една майка, както виждате, но е прекалено натоварена, трябва да я изчистим, да я почистим, за да може да има качествено едро. Избирам си височина някъде около метър да бъде и трябва да остава не повече от 4 летораста. Ето. 1, 2, 3, 4 летораста. Напълно достатъчно и подновено. Все пак трябва да има и сила да го изхранва. Напълно достатъчно. Имахме изсъхнала лоза, която беше отрязана в дъно. Някъде около 30 см оставих, за да може да избие. И ето, избила е. Сега трябва да оставиме от 1 до 2 колтука, за да може да върват. Оставих един, да може да се развива по-добре. Както виждате, колеги, тази лоза съм изколтучил, подновил до някаква степен. И така искам да направя цялото старо лозе, да го поднова. Височината е някъде отдолу от земята до тела, горе-долу 1,10 м. Но на тази височина ще бъде по-лесно за обработка, за пръскане и за бране. Така трябва да бъде всяко едно лозе, тип двустранен кордон. Виждате, ластарите са над 15 см, което значи, че трябва вече да пръскаме. На мен ми се пада второ пръскане. Първото беше черно на хитук. Сега е второ пръскане. Профилактично ще го направим. Няма болно за сега. Лозето е изчистено. Готови сме да пръскаме.